Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Нещо, което знам, че ви е любимо и чакате от доста дълго време. Ето, днес я получавате. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И имам една много сочна информация за вас, която съм сигурен, че ви интересува. Аз апгрейднах към PlayStation 5. Ще дадем възможности на някой от вас да си спечели една такава готина конзола, като заедно с Зора раздаваме един такъв. А за да се запишете, ще трябва да последвате мен и Зора в Instagram, да тагнете един приятел, с който бихте цъкали в коментарите и да напишете коя би била първата игра, която бихте разцъкали. Аз започвам с Spider-Man 2. Раздаването се случва в Instagram профилът ми, а линк към него ще успеете да откриете най-горе в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Готови ли сте, сладури? Не, не съм, мокни. Не пускай нищо. Еми, почваме. Раз, два, три. Не, айде. Не пускай, бе. Бугаре, не знам кой ти заклата, може другото. Така, в принцип изглеждам доста лесно разпознаваем, но... То като цяло, като не сме в IVM и не съм NPC, винаги е лесно. Така, но аз имам една стратегия. Трябва да оцелея с тази кола, докато не се стъмни. А слънцето току-що изгря, което ще бъде адски трудно. Добре. Имам и едно местенце, което съм си харесал за измъкване. И знам, че те там ще се потрошат от бой. Местенцето е на Grove Street. Ако беше арабин с C4, къде ще да си? Сигурно 2 метра под земята. Бялата кола. Бялата кола не ми харесва как ме дойде. Никой не са 2 метра под земята. Те са в радиус от 50 метра навсякъде. Е, не, Васил ли наистина? И това не е Васил. Карай се. Ти монстър. Той е взел репатрак! Единственият нормалник, който може да го направи. Добре, защо бе? Да съм с мотор. Някой тук що ме подмина. Защо си с фюджитив? Васето, няма шанс. Не знам за какво говориш. Аз вече намерих Васето. Къде? Защо не си намерил? Гроуспид. А, или пък не? А, да, Васето е на синия мол. Зад синия мол. Продължава към Grove Street. Продължи надясно към бензинстанция. А, не. Да, видях къде влезе. Долу на канали. А, бе. От тук ли? Слезе долу на каналите. Слезе на канали. А, не, бати бъгна тук дърво. Към влак, през Шишиго, няма откъде да мине. Добре. Не го виждам вече обаче. Виждам го. Зад Grove Street е, излезе на Grove Street. Дали? Ах ти мизерник! Айде да лагаш! Към червената бензиностанция, черен фюджитив е още. Влезе отзад. Къде? На синя мол отпред. А Бурире, ти къде си? Отиде към Франклин, отиде. Как виждаш толкова стогове, ей? Ще ти шивам и камерата далеч на къде имаш. Към Франклин ли? Да, на Франклин е. Ето мина прехвърча. На църквата ще излезе, някъде около църквата. Няма шанс. А, наркоман! А, приятел. Ма бихте ли отишли да го търсите от моята страна? Ей! Като видите, че съм тръгнал да съм с голямата... Ето го бе! Тук е спрял, на къщата някъде е пеша. Зад къщата е при Франклин. Ще разгледам. Брат, той е полицай! Къде е пеша? Моля да мина някак си тук го подскочи. Аз ще го разгледаме къде е. Някъде е пеша по къщата на Франклин. Да. Автомивката ли си се скрил? А това е... Лека! Да, не би да е сменил кола вече? Не е сменил кола. Няма кога. Има кога. Храстите е някъде. Тук има едни храсти, където можеш да влезеш и да се скриеш. Целия. Добре, наблюдай му за облягане. Аз ще търся. Добре, Васе, а сега ако беше... Арабин с C4, къде ще ще си? Доста далеч от вас по принцип. Си ли имаш два избора, или да излезеш или да стоиш цялата игра тук? Ама аз не съм там бе, пич. Нали разбираш какви сте изборите? Его, още отзад! Къде? Там е, влизам, взимаме червения камион! Къде си паркирал камиона? Отзад! До автомивката. Еми там съм. Его, излезе!
Лез! Абе! Аааа! Ей, бича, Франклин, бягаше вене към нарелсите. Трамвайните. А, добре. Идвам. Бяга към спирката. А, виждам го. Чакай, чакай, аз този камион знам как да го завъртя. Разкалите се, бе! Стой му отзад, не отстрани. Не му препитам. Още продължавам пред. Ох, ох. Бич, отиваме в пожарната. Ама защо не казваш? Защото мисля, че си зад нас. Големия паркинг. Ма френд! Пау! А, пау вика. Па тая да умрете всички мишки, а! Не сте му удобно, вземете някой ниски това, ще го вследам. Атка, давай! Айде! Разцепи го! А сега как ще виждам надясно? Аз ще взема ниската кола. Продължаваме с него напред. Е, не. Чудесно, аз не мога да изляза от колата. Е, не, аз се ударих. На синя мога... Не мога да загубиш. На Grove Street-а. Знаеш какво, това мисля, че е достатъчно с матч, да, че не мога да обърна. Вътре в Grove Street. Добре. Май ще слезе. Къде още е сега? Тук. Блокирахме го в Grove Street. Идвам. Буквално няма... Как пъде сме го блокирали? Слиза. Отива назад, качва се на къщите. Okay. Продължава назад към влакови. Се... Няма такова нещо. Вие сте били тук, видях го. На влаковите викаш. Някъде тук ви кара. Аха! Това си. Не, това беше ти. Не знам, не го видях. Аз съм отзад. Его! Не, това не е. 1000 IQ! Аз сте вие, бе. 1000 IQ! Не, Grove Street, защото няма никой там. Какво? Да, чувам камиона, дава назад. Добре, отивам. Фок, аз съм се сквашил. Фокс, ти си много бъгнал. Тук камела как дава назадна? Али камела назадна или няма такова нищо? Не, камела седа. Взема колата обаче! Взел ми е колата. Опс, ще репортна. Взел ми е колата, тръгнал си, какво да направя? Има пари, угажда си. Има кола, угажда си. Каква ти е колата? Fugitive, сив. Някой кара камела сега. Аз? Върни ми камела веднага. Аз с този камион много тежко ще ви шибам. Къде си монстър? Вече аз скача. Не ме и посубя, взе 9F, 9F, взе. Дали? Не е с 9F, а той е с режината сигурно. Аз съм на тира, аз ще стрелам. Бургера намерихме. Съсем наскоро я сменил човек. Какво говори монстъра? Спокойно с бургера намерихме начина. Бургере, занеси ме при него просто. Занеси ме, гледай да не се удръш обаче. Лошо, не знам дали съм с оръжие. Намери го. Намери какво, го! Какво? За какво ми говориш? Трябва да го намериш, ние ще дойдем споко. Аз съм The Killing Machine. О, не! Чули? Не мога го намеря, намерих му колата, дето тя беше оставила, ма е избягал явно. Предполагам, може насам да е тръгнал, но то вече много време мина на всякъде. О, боже! Боже, тя ми изкараха къла ненормални си! Викаш да не се блъска много, аз съм с камион, това трябва пра. Васе, не взе ли току-що спортна кола? Ще ви кажа, ако взема спортна кола, бъди спокоен, приятел. Не, защото ми се стори, че някакъв спортна кола. Моля се, не убивай в бензиностанцията, ще ми направиш доста добра услуга, наистина. Знам, да. Това ще е перфектна идея. О, монстър. Нещо друго трябва да сменя аутфита, че съм с много лесно разпознаваем. Може би това. Казвам, че мъртъв е веднага, що му го намериш. Да, въпросът е да мина покрай него някога. Фокс! А ти как не падаш докато си върху този репатрак, да те питам аз? Добре, търси ви го. Намери го! Търси го, ама то няма да се покаже по-моему. Точно търчи така по спирката, what the fuck? Как ме притеснихте, добре че сте заухави всички до един. Монстре, аре намери го, бе! Но той е пешаве, пич! Между другото е възможно. Аз сам няма го намеря. Той слезе от колата и отишъл да се скрие някъде и аз затова не съм го видял, защото със сигурност наскоро я беше оставил. Сериозен ли си пах ти? Какво? Сериозен ли си, че наскоро съм я сменил? Не наскоро, когато я намерих тогава наскоро. Не, аз вече бях съвсем далеч. Глупости говориш, пич, не ми говори, моля ти се. Добре. Измами нещо да слушам. Там има Инфернус. Фокс, това знаеш. Ууу! Къде е това? Това е пълно с Инфернуси. Не знам, брат. Жалко. Някъде. То да не е къмпионът в инстанцията известно време. Фустара тука, бе!
Ще идва ли тоя влак? Тоя светофар? Нещо? Бе, пич, няма... Няма го, аз не мога да мръдна. Защо плата ти е? Тук стара бахти за дъстването. Защото ме блъсна влака. Ето го идва най-после. Брат, нямаш шанс да го мръдна. А защо това за напред не светва в зелено, не мога да разбера. Ако има задръстване, означава, че може да има хора. Пичо, просто не се качиш при мен. Монстър, изтрес се всички. Това е за стратеги. За стратеги. Да. Задръстването. Гун има, его син на FQ2 там къде беше. Как си? Ей, това тъпо трамвайче, брат! Ей сега. Куриле, аре. На трамвайните, зад него съм. На спирката трамвайната, до синя мол. Наляво. Пред синя мол, влезе в паркинга. Ох, това беше на косъм. Зад синя мол отива, няма как да ми се измъкне с това. Нали на тука? На тука трябва. Зад синя мол точно. А, поди, чакай, давай! Давай, тишивайте му. Давай! Не! Защо? Как? Убихте ли го? Ама... Уби ни двамата. Вие сте пълни, хоспитализирани, няма да ме хванеш. Ама аз мамка му. Мислиш, че ще мине от другата страна. А бяга към... Е, чакай де, ти си се респаунал! Ела ми! Чакай бе! Респаунал си се, гледай го какъв е читър! Аха, се качиш! Няма! Той пича тук, що респауна и тръгна да ме шива! А то не може ли? Трябва да измислим някакъв дилей на това! Боре, чакам да вземеш камиона, да. Идвам, за тебе съм. А той беше с една сивъкла. Сигурно ще смени да е. Каква си има кола? Не знам, не си спомням вече. Нямаш права на полицейска. Абе, бури, разстрелят ме заради тебе. Какво съм видел на нас? Ми, бавен си. То камион не ще я тръгне. Ще ми го дадеш кога да я подкарам аз. Аз имам една идея. Слушам. Е, сега няма да ви я кажа. Е, аре бе, кажи нашия план. Остана бе. Оле, не. Аз знаеш, че просто като... Бе, ще цивата кола. Просто си знаеш, че няма да го изгубите в момента, в който взехте тази. Да! Не! Фокса беше близо... Между другото, Фокса момента, в който се качи на това нещо и каза, че ме търсят. А? А бри, какво правиш, аз ще умръз ли те? Що ще умреш? Какво каза във сега между другото? Някой те стреляше. Абе, да не... Абе, пана му да ме убие. Когато направихте тази глупост... Ай, ами пак през... Пате, какво става тук? Не мога да съм сериозен. Да. Вие ме ударихте и си тръгнахте. Аз бях колата зад тази, която ударихте. Е, Бурира е много добър шофьор. Не гледаш ли лицата, ей? Аз малко... 100 гигантски камион. Абе, време, че тук ще умра. Ти, целта ти е да умра, май. Да. Не бе, чакай! Изчакай само да ям. Добре. Но, няма ли да някога да реши да вземе нещо по-бързо? Пате, ти не си сериозен. Абе, мърдай бе, ще ме убият! Защо ти ще ме лап? Защото някой от тях има след това, мърдай. Какво ни гони? Пате, вие! Значи вие не сте... Това е той, Или това е монстъра? Вие не сте реални! Какво се случва? Аз направо ще се напикая от смях. Монстър е... Това е Васето. Зави надясно. Зави надясно, бе! О, бъдей го той, а. Абе, още ли сте на това, бе? Чай, спри. Тука... Спри, бе! Не е той. Добре. Абе, пич, кога го търсите? Това няма го намерите никога. Пич, викни Лестър. Ама, ти си... Няма викна Лестър, защото няма... Как да изляза от тук? Аз не знам как монстъра не ме видя, честно. Трябва ми кола. Полицията на тебе. На мен, аз нямам полиция. Моторист с каска. Имаш полиция. Добре, ще взема пак явно същата кола. Какво да направя? Значение, ще умреш. Трябва да я сменя. Да, така е. Трябва ми оръжие. Това открадна кола. Опа. Ето се написам в гумата ми. Това сега ще бъде много... Гони ме и мене са! Моля ти се... Не бе, моля ти се намери Васето, гледай ти кара... Абе, то може ли да мине някога покрай мен, той буквално никога не е до мен. Васето ни гледа какви сме, ти сигурно си го ударил 7 пъти до сега. Добре, ти шо не го стреля? Абе, ти обърна камиона, как обърна камиона? Това ми беше лепо с това. Ти си единствен, който може да обърне камиона, наистина. Само да ви кажа, вие ме минахте 15 пъти, Дено, това е друг въпрос. 10 те мина.
Буря. Не, монстъра и ти, аз не знам ти как не ме видя. Може да взимате спортни коли. Да взимам. Не, летяща 9F. Чакай, чакай, може той да е летяща. А, виж го толкова преда, бе, това е възкото. А, има, взима инферно. Yeah. Слизай за инферно. Аре, стигаме, стреляхте, бе, бате, писа ми от тия чингета. Казвам си, сега ще ме подгони полиция. Взим това, а, бе, мамичката ви. Аре, стига, бе, бате, по всичко ударих, което имаше за удряне. Ти ли си, кой е с 9F? Абе, аз съм с 9F, бе. Е, да, беше казал. Слагаме табана. Аз се таргет на инферно си, затова мълча. Че си, махам Лестър, махам полицията, тъй като след като откраднах колата и ме подгониха и сега ще ме издават. Така, за момента всичко е много добре. Човек, буквално аз излязах на улицата да крада колата, ти се завъртя, погледна към мен и си тръгна. И аз бях като, този е сляп, не мога да повярвам. Пич, гледах някакъв дед краде кола, ама... Пич, а бях аз! Беше дебел, не. Беше дебел. Явно... Имаше шкембе, беше с... Абе, защо ме гонят две звезди, беше кажа, че съм открадал инкарнус. Така е, така е, като крадете, не е хубаво. И сега пак не мога мина покрай то. Оу. Тяло ти не крадеш. Много сериозен проблем имам аз обаче. Кражбата не е кражба след като си откраднал два пъти. На втория път вече... Вече не е крадено. Ако нещо е откраднато два пъти, вече не е крадено. Остана то лети. Това ти ли беше? Да. Брат, аз просто гледам да... Видя някакъв с... С супер кола или спорт. Боже господи! Той мой футбол, какви са ретарди! Аре, убийте ме по-бързо! Какви са ретарди, направо нямам думи! Какво се случва днес? Монстър си изгубил уменията, аз вече съм на 15 минути и 40 секунда. Направо съм господ. Това полицай, какво кара по мен? Айде по-бързо! Издаваш ме, маняк! Леле, ако полицията ми изпуха гума... Защо ме подгоня, нищо се не... Бягай, бягай, ето го пред мен. Полиция, бе. Аз ще карам по него, ако мога. Полицая открадна 9F-а ми. Ако видите полицай в 9F-а, а някакъв минава за... Още паде, сигурно от вас. Той тук не се е навреял, той просто се е навреял някъде. Той не е кара. Няма как да не сме го видяли. Афа, късам, да. Бях до туалетна, извинявам се. Бил си ти. Сигурно е бил в паркинга. Само да ви кажа... Не съм АВГ отдавна и не съм и бил. Оле, аз не виждам нито една спортна или супер кола, освен тази, която... Която аз карам. Монстър, искаш да ти издам една тайна? Издай. Някакви двама се издрусаха близо до пожарната. Един с Банши, един с 9F, не знам кой от вас беше. Ама ти не си, нали си със спортна кола? Да бе, със спортна съм. Добре, защо караш Банши? Кой си си? Е, не може да са спортна и да не го виждаме. Аз обиколих всичко. Не знам, не знам. Аз не съм виждал спортна кола, освен тя дече ги шивам с отборниците ми. Остава тука. А ти ли шиваш с отборниците си с тази пожарна? Не, аз не съм с пожарната, фокс е. А, полица... Не, това е полица. Намерих полицая с 9F-а, брат. Казах ти. Абе, ама... полицията е... Конфискува! Той е като в България, българския закон. Хвана някой пияни и конфискува. Да, видях нещо подозрително. На оранжевата бензиностанция ме имаше спрял автомобил някъде. Оу, оу, оу! Полека, полека. Някакъв рандом инфернус, това от вас ли? Някой от вас ли? Кой от вас е пожарна? Червен инфернус от вас да има. Кой от вас е с пожарна? Не ми отговаря. Фокса е с червени инфернуса. Ще гонят инфернуса. Добре, трудно ли беше? Да, ясно. Василе, нямаш... Намерих Банши, ма това пак наша. Има три супер... Не мога повече. Василе, да не е с пожарната. Трябва да той да е с другата пожарна, защото той пръска. Не, това е полицай, аз проверих. Пожарния... Тук полицайите не пръска. Абе! То се умря! Как умря? Бе, кое бе? Мамичката ти мръсна! Това е Хелуин! Аз съм Полтергайст! Къде беше другата пожарна? Ама, там е спълно с полицай, той няма право на полицейски. Той значи, той е пожарната, така ли? Васето ме гледаш и някъде от там. Защото се смееш постоянно, докато ми го прекрат. Ма верно, полицай е пожарникаря! Полицай ме напръска и ме напика! Трябва да се снайпер е по мене! Няма да играе, Василий, нали си със спортна кола? Да! Е, невъзможно е. Значи някой от вас и...
имат една и съща. Докато по мене странаха от някакъв покрив. Знаете ли какво? Ай, сега се въртя в кръг, докато някой не дойде. Аре, страни, там се чуваме на място, аре, преби ме, аре, убий ме. Стъкнали много полицаи. Аре, убий ме, аре, убий ме, аре, да го видим. Знаете ли какво? Този път ще направя трайхард за 30 минути, гонка. Аре, молец. А, какво прави този полицай? Той ме заклещи. Не, не е със спортна кола, няма смисъл, няма други спортни коли. Какво правиш, бе, господин полицай? Мисля, че е добър като Иво. И аз мога кажа, че съм в хеликоптер, докато има някакъв хеликоптер, ама няма такова ми. Ще помръдна малко, защото той е полицай, направо ми брал лайката на колата. Еми, тъп на тебе. Ей, Васе, ако те намериш, ще гръмна много тежко в тебе, казвам ти. Да, така ли? Така ще мисля. Да. Ела на църква, Васе, ела. О, не. Ела да послушам една молитва, ето го. Василе, дай жокер, това е малумно просто. Ами търсете, вие сте слаби явно. Не, не сме слаби, ние не минаваме покрай теб. Ти минавате! Минавате! Аз ви вижда това, че вие не ме виждате. Ваш проблем. Ма ти със спортна кола ли си, кажи бе, или спор... или бързте? Със спортна съм. Няма шанс. Няма как да си със спортна. Няма спортни коли. Не инферно са червения. Значи кое е? А, преси... Абе, бурлината, да ви дай имаш... Кое ли е? Кое ли е? Посмей да ми кажеш, че не си със червен инферно. Моля те. Това полицай е побъркан, не се ебавам. А този светофар е бъгнал, аз ще си мина на червено и на зона, в която нямам право да завивам. Еми няма спортни коли. Аз съм с черни инферно в момента, знаеш. Дано се разчистила на там полицата да мога да мина. Деспауна ми се. И на 300 минута хващам влака. Ако оцеля до 300 минута. Беше с банши, нали? Да, но сега съм с черни инферно, си съм за тебе. Така, дишаме спокойно. Успокойте се. Вдишайте. И издишайте! Не трябва да ни каеш. Със спортна съм. Не, значи не кара нищо. Той е в паркинга и си седи там. Аз няма да отида с моята кола в паркинга, така че... Аз тям. Седи си сам там половин час. Добре, а кой ти каза, че нямам компания? О, вау. Това е грешния, това. Не е на паркинга. А, чакай бе, виждам 9F. Къде? Вече не виждаш 9F. Его, его, его. На паркинга отива. Кой паркинг? Големия, високия паркинг. А, паркинг. На пожарната, зад пожарната. Зад пожарната излиза на трамвайните релси. Влиза зад пожарната. Ще излезе на трамвайните. Как читва с тая камера ти обаче? Ела ми! Колко ти си, не го губи. Нямаш право да го губиш. Аз ще го пресрещна да, някак. Той се удари! Okay. На мотеле, на мотеле. И сега? Аз продължава по мотеле. Ай, сте мамка му. Към с бензиностанция. Ударете се. Не успяхте. Няма се ударим аз. Пред синия мол. На трамвайния ръси. Нон стоп ни говори Фокс. Добре, най-после, най-после той я ме намери. На влакови, на влакови ре. Аз по принцип никога не търся почти на влаковите. Той явно през цялото време е седял там някакъв. Да! На влаковите. Към паркинга ли? Да, на паркинга точно. Сега е на... Мамка му успя. Се е пред... А, да го виждате. Завъртях го! Да. Не бе! Ами пич, няма да те чакам! Виж как се прави! Ау! О, не! Ей, добре, добре, дръж го завъртян, дръж го завъртян! Не! Е, не мога. Браво! Мръдни се, мръдни се, ще го удрям! Колко ще го удрям? Айде, правите го! Айде, прави го! Сега момента, сега момента да смога. Ай, пуц, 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 пута! Извади грешно оръжие! Къде е той? Ай, давай, зад... Аз го загубих. Зад това е, зад това е. Не мога да прескоча скапано от Иоанн. Внимайте с спортните коли, внимайте! Леле, ако вземе спортните коли. Минал отзад, минал отзад, виждам го, взима нещо тука. Взем инферноса ти. Взем инферноса, че е не... Е, спугахте ми гумата! Брат, стига бе, толкова ли сте рекадърни бе! А мисля, че това ще е гангстера. Знаете ли му спукай, бе гангстер, който трябва, гангстер му го е спукай. Гангстер е. Къде отиде, къде отиде? Около Франки някъде мачер, не знам, не го видя. Давайте, търсете го. Вече без спортни коли. Е, ти какво еми, без спортни. Е, аз тък му си взех дете така, дете не е спортно, така че супер. Не съм рекордал! Айде, браво на Фокса! Ама аз бях рекордал по-рано. Това грешка. Слъши от тия мястото. А те защо бе? О, брат. Пускам си фърст пърсена просто и почвам да шия всичко.
Не. Не, той... Монстър, аз съм то за теб. Аз на first person не виждам. Е, браво на теб. Фокс, ти ли си зиц? Белия. Да. Мале. Монстър, аз съм с тебе. Не, Фокс, отивай да го търсиш го пак. Реален? Достатъчно съм ядосан вече. Еми, звучи ми като е проблем, не? Той не можа да го видя, нещо пита да ме избегне. Греша ли? Фокси, твой проблем е, защото не го убиваме в момента, разбираш ли? Виж, но ти не мога... Мале, добре, че монстра е ядосан! Да, и така, че не ми го натяквай. Че реших да го плъскаме с много стрелян, моля ти. Пича ме и стрес е много тежко. Трябва да си извадя... Оръжие. Съм без оръжие. Така. Оръжие, да видя дали всичко ми е заредено. Ей, 7 пъст! Ям! Знаете ли какво ще сменя и дрехите? Да, брат, няма да се върна да го гледам този. Знаеш какво ще се върна? Ако мога да сменя прическа, ще бъде най-хубаво. Знаете ли какво ще се опитам да отида пеша до там? Но съм целият надупчен. Той пак е някъде около паркинга. Да, бе, там, защото... Където и да провери до сега го нямаше. Какво стана, бе? Той га ти рикошета направи. Верно. Както те преби така. Монстре, пак се засичаме тук. Фокс, бе далеч от мен, бе, като ме видиш, отиди за друга място да тези хой, като сме най-бите на място. Ти се тръгнах, звучи ми като веброне, ей! Пресичам! Чакай. Нямам глас, сега ме караш тук да кръща, монстре. Виж какво ме причиняваш. Бате, не мога да вляза от тук. Не! Дайте му право да карам мотор, моля ви. Може аз да карам мотор? Ти можеш, да. Аз мога? Ти си безполезен, вземи фаджо и си карай. Така, пресичам. Бургера, ти ли си това? Кой? Аз не мога ли да карам мотор? Кой? Не, не можеш да караш мотор. Тук още един бот ми се изтресе зад пожарната и си викам, че ме таргетва да ме бие. Провери го то оранже. Почти стигнах до фризьорския салон, само че не помня на коя улица беше. А! Ега ти имам ми на жокер. Той забрави, че не се... Да! Не, това беше бейт. Не, съм сигурен, мисля, че забрави да се мятна. Защо полицаите ме бутнаха и ме гонят, бе, майка ви! Дали? Взимам пожарна, защото въкъпнах. Хващам слава, че не беше бейт. Добре, бе, пич, аз пак не минам покрай него. А! Защо, когато се преобърна? Фокс, ти намери го веднъж. Да. Първия път. Как не се заглуших? Щях да се направя на жена. А бургера намери ли го веднъж? Не. Аз също намерих го, да. Е, бургера съществува, пича. Да. Нека го има. Кой е пич? Може би бургери... Сега няма да закрия. Ще го настрелям веднага. Няма да се опитвам да го пича. Писам и да го гоня. Васето, още ли е затворник? Не да знам с кое, бе. Ау, мерси. Или ако мога да си открадна кола, ще бъде супер всъщност. А, такова разнебитва не стана, тука няма да ги проверявам, вие си ги проверяйте. Е, баваш ли се, бе, са ли? Сега герате две пожари се засечем. Да, маска кола да си открадна, бе, пич. О, се взимам си мотор. О, следващия път, като видя Васето, обещавам, ще гръмна в него, наистина. Фокс, и аз съм същия. Мисля да си лепна C4 на пожар. Ти ми даде топ план. А, не, без такива джихадистки, моля ви се прояви. Тук има задръстване. Не, можа да ги проверя. То па всичко спортни коли, човек. А, what? Спортни коли е Режина. Той надали ще кара Режина. А, май го намерих. Кажи. На влаковите релси. Ба, то полицай ме блъска. Къде на влаковите? На влаковите към големия паркинг. Зави пред големия път. Не. Да, на трамвайните. Къде на трамвайните? Кажи ми. Зави наляво. Ще го убил обещава. Ара, зелен фьюджитив. Към гров. Не фьюджитив, а FQ днешко си. А сега. Точно на гров отиде, Дръж го. А, what? Къде се забравя между къщите? Още ли е на гров? Отиде зад гров. На влаковите. Пътува нагоре по влаковите. Сигурно ще излезе на... Гоня го. Аз сега му бъдам на гоня. Ах! Шибан мотовист. Не мога, аз така.
Къде? На гигантския паркинг някъде там. Големия паркинг, да. Его префарчава на пожарната. Пожарна от централните улици. Завъртя се като пълня некадърник. Къде, къде? При мен. Какво кара? На чикфилето. Какво кара? Зелен? Зелен джип. SUV. Буку. Ела ми! Аз обещах! Аз обещах! Пау! Е, не бе! Е, бак! Чакай да изгасим пожара, чакай да изгасим пожара. Еее! Глей, как не ми дароха шанс да се измъкна! Как? Вие джихадисти такива! Чакаха, Рабина. Пожар, чем не стрелят, аз гася пожара. Добре, няма пожар. Всичко е точно. Време искам, да бях ти измислил ескейп план! Ето е, намери го един път, бе. Се опаквайте, намери го един път. Еми хора, бе, за утре, чао. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Според мен се получи брутално и беше адски забавно. Ако и вие мислите така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!